Чай да видя другата. Я дай назад. Добре. Ай, стига, че едната се скъса. Две се скъсаха. Две. Тя опря на моста, Краста. Опря на... За той? На той, на... Те не са сложили хубаво, има такова са усука. Те за това се скъсаха. Скъсаха ли са? Ами, така са усукали. Прескочили са. Да. Наистина явно трябва да се задържа. Тя ги изруни отдолу такова. Тя опря на моста, Краста. Тя за това запресна. Спря на моста.